Привет, приятно ми е Мавриков. Скъпи приятели, след като се събудих в 4 часа, за да умеся тази прекрасна баница за нова година, да напечатам късметите за общинарите и кмета Бойко Борисов, аз съм вече през Столична община, за да видим на кой какво ще се падне. Dashing through the snow in a one horse open sleigh. Това е поздрав за нова година. Ето, то пише. Ето това парче за нас. Така, ще прочетете ли вашия късмет? Къде пише? Ето, отворете. Пише хладен ум, горещо сърце, чисти ръце. И да си пожелаем метро до, от София до Банки. Метро линия от София до Банки. Той има ЖП линия. Има, да. Какво ще пожелаете на господин Ефир и на хората? Да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави. Прекрасно предаване. Продължавайте така и да по-често идвайте при нас, като има такива конфликтни точки, да пишете и за нас изпълнено. И нещо за столичани, за новата година. Живи и здрави, много късмет. Сега да видим късметите и на останалите. Ето, заглядайте. Вътре пожеланието. Това е късмета на господин Ефира, който ви го дава. Коалиционна политика за красива София. Чудесно пожелание. Ще се опитаме да го осъществим и да го превърнем в реалност. Гледате ли редовно господин Ефира? Да, редовно го гледам и наистина от много хубавите предавания на нова телевизия. Тази година общинар, до година депутат. Какво мислите за това пожелание? Не благодаря. Защо? Защото няма да бъда депутат. Кое не ви харесва? При никакви обстоятелства. Не ми е интересна работата. Добре, а какво бихте пожелали на столичани за новата 2008 година? Да има леко подобрение на града, но не вярвам. Не вярвате. А на господин Ефира? А вас ви харесвам много. Здрава, конструктивна, почтенна опозиция. Благодаря. Как мислите? Кратки разсъждения. За здрава задължително, за конструктивна винаги сме били такива. Но чак толкова почтение няма да бъдем. Господин председател, здравейте. Ето този късмет сме го определили. Ние от господин Ефира за вас. Всичко на масата. Чудесен. Надявам се, че всъщност това ще бъде начинът, по който ще работим открито, както се полага. И нещата да бъдат така прозрачни и ясни за всички. Няма как да не ми попитам за господин Ефира, какво ще пожелаете? И предаването е изключително успешно, да продължи да бъде така и другата година и следващите за напред. Покана за роля в Холивуд, мисля, че най-удачно. И аз мисля. Да, много благодаря, приемам се с удоволствие, хонорара ще го определим по-късно, надявам се. Просто вашето ефирно излъчване няма как да не попадне в полезрението на продуцента от Холивуд. Участие в ревю за най-елегантния политик. Мама Мия. Ако аз съм най-елегантния политик, жална ни майка. Скъпи приятели, нашата новогодишна баница, както виждате, свърши. Остана едно парче за мен. Да видим на мен какво ще се падне. Да си добре и с 5 пари в кисията. Аз така иначе нямам повече. Ще съм добре. Скъпи приятели, весела нова година, да сте живи и здрави и все така да ни гледате за смяни. За господин Ефира, това беше всичко от мен за 2008. Приятно ми е, Мавриков. Добре съм направил.